Писането на една такава книга иска на първо време, на първо место търпение. И голям изследователски потенциал на автора, за да може да стигне до края на идеята да напише една такава книга, защото обикновено автора до някъде, да не кажа напълно, е зависим от информацията, която получава от потомците на съответния род. Тоест, вие също сте сред главните герои на книгата? В книгата, в моята книга, която я написах, всъщност аз съм автор и съставител на книгата, защото ползвам лични архиви на много от родствениците, от потомците, родствениците, наследниците и така нататък на този род. Така че аз имам много съавтори. Почти всички от този род, които са доказани членове, потомци, са участвали с нещичко. Може би с една снимка, с няколко думи, с няколко стари документи, лични и служебни бележки и така нататък. Вие сте журналист и публицист. Смесвахте ли журналистиката и публицистиката, когато писахте книгата, като роман ли я написахте? Ами, въпросът ми наистина е много интересен, в смисъл така, защото журналистиката е по-специфична дейност, краезнанието е съвсем друга дейност, но в продължение на годините, когато съм практикувал професията на журналист, винаги съм си мислял, че след като спря активната си дейност като журналист, ще започна да се занимавам с краезнание, защото натрупах много познание, много контакти, срещи хора, които така или иначе трябваше да получат някакво заслужено признание за той, което са ми предоставили като информация на мен. Ползвал съм наистина приеми, ако мога така да се изразя, на журналистиката, особено в момента, когато съм правил изследователски действия, съм предприемал среща с хора, защото това е възможност на контакти. Журналистиката обогатява тези качества в една личност. Така че не съм целял да я напиша като роман тази книга, но има неща, текстови, които заслужават да се разкажат по-обстойно, по-обстоятелствено. Така че това не е строго регламентирана книга, само с имена и факти. Това е с една по-широка, на по-широко представяне на Добруджа първо, като място с на много събития, свързани с живота на местното население. И второ, за историята на село Богдали, което сега е свързано с Карали и съществува под името Красен. Тук не може да избягате от това, че сте и краевед. Да, аз съм заслужил краевед на страната, да, от 2010 година. Това ми е седмата или осмата книга, която пиша, но това ми е най-трудната книга, искам да кажа. С изключение на историята на футбола в Добрич, 10 годишната история на футбола в Добрич, която ми отне повече от 30 години, вече ги забравях. А тази книга колко ви отне? Тази книга ми отне близо 4 години. Близо 4 години и това е, може би, третия или четвъртия вариант, на който окончателно съм се спрял, за да може да види бял свят. Но искам да подчертая, че изключителните така моменти на когато бях почти на границите да спра за известно време, не да се откажа от проекта, но братята, които са всъщност членове на потомци на Деню Алексеев, Алексей и Кечо, настояваха с тяхно съдействие, разбира се, и не отснема финансова помощ, така смисъл. И финансираха целият проект на тази книга. Доведахме нещата до такъв край. Между другото, водещата личност, фигура в тази цялата книжна история е по-големият брат Алексей, който е и съпругата му Виолина, които са, мога да кажа, пазители на традициите на техния род. Предоставиха уникални документи, над 200, 300, 250 документа само техни, които са от началото на миналия век и от края на 19 век на техния
дядо на техния прадядо, които са съхранени и бяха в основата на по-нататъчните ми изследвания. Казахте, че една от най-трудно написаните книги, означава ли, че е най-добрата ви книга? Не. Всеки автор на една книга очаква да направи нещо по-добро. Нали? Не мога да кажа, че е най-добрата книга, но е най-отговорената книга с историята на футбола, която съм написал с Добричката. Защото става просто за хора, които са живи, участвали, са участващи в събитията. И могат да бъдат цензурно. Аз, виж, прочетете книгата, ще видите колко много хора са ангажирани и то участници в потомци на... И въпреки всичко има някои неща, които остават извън обхвата на така на възможности на един човек. Защото едни такива книги обикновено се пишат от екип, да речем, най-малко. От двама човека, които да се разделят. Един е контактува с роднините, другия почва изследователска дейност по архиви и така нататък.